Добре, днеска продължаваме вече с IP, следващото ниво. До сега минахме Layer 1, което са ни физическия слой, минахме Layer 2, където имаме логически слой, адреси някакви, и след това минаваме на Layer 3, където трябва да направим глобалната мрежа. До момента с Layer 2, както разбрахме, може да увеличаваме свичовете, до момента, в който не стигнем до Broadcast Storm. Предполагам, Боян ви обясни за Broadcast Storm, нали? Обясни или не? Аха, значи повечето тук казват не, така че го повторя. Значи проблема какъв е? Забелязахте как работи ARPA? Той изпраща един пакет до FFFFF на broadcast на MAC адрес. Обаче представете следното нещо. Ако имаме една мрежа с 100 хоста, които всяка секунда си говорят, това означава, че на всеки 5 минути, ако приемем, че 5 минути е тайм-аута на ARP записа на всяка една машина, не така, на всеки 5 минути 100 хоста ще пускат broadcast към всички останали. 100 пакета ще минат. И като 100 хоста, не е кой знае какъв голям проблем, не е, като се замислите, те не са кой знае колко големи пакети. В момента обаче, когато това стане 1000 хоста, просто количеството трафик, който се увеличава само за broadcast-овете, става много голямо. И колкото повече станат, толкова по-малко място имате по кабела за реален трафик. И тук не говорим между вашата машина и свича, а говорим между свичовете, защото тия свичове трябва да бродкастнат пакета към единия, към другия, към третия, към четвъртия свич и обратно на един от единия, към другия, към третия и така нататък. Разбирате ли това? Съответно, това е проблем, защото бродкаста нараства супер много бродкаст пакети. Не, сигурен съм, че Боян обяснявам, когато стана въпрос за STP-то, ако лупнете една мрежа, не, какво се получава? Единия бродкаства, минава през втория, минава през третия и след това това го дава на първия, който пуска втори бродкаст вече и това нещо се увеличава до момента, в който се напълва мрежата. И някои хора казват, ама то не е чак толкова бързо. Ами не, 5 секунди. Не, ако сте на гигабит, може и малко по-малко даже да отнеме, за да се напълни 1 гигабит. Толкова бързо става Broadcast Storm, докато вкарате кабела и вече всичките свичове гледате в рака как светват. Правил съм го, просто е така, даже мислех снимка да направя, за да се види как светва всичко е така. На гифче ще е много яко, ма трябва някаква high speed камера, нещо да заснема с повече кадри. Това с Broadcast Storm ни ограничава физически до броя девайси, които може да сложим. Физически броя девайси, които може да сложим. Не, чисто, ако сметнете, тук трябва да се сметне, имаме 1500 байта на всеки един пакет, който се изпраща, който вътре е максимум. Ако приемем, че всеки един, там не е на 5 минути, ами на една минута изпраща по един бродкаст, само за гейтуера си. Само за гейтуера. Приемем, че всичките говорят само с рутера в тази мрежа, а не си говорят един помежду си. То тогава, примерно при 1000, ще имаме едно, колко бяха минимум? 64 байта ли беше минимум? Тук ще ви излъжа, трябва да погледна хедерите, за да ви кажа точно колко байта, но някое число, да кажем, че е 64, умножаваме от по 1000, нека станат примерно 10 000 нода, проблем. Втория проблем е на Ethernet, е очевидно разстоянието, че трябва да го мислим, че имаме няколко малки кабела, които са по 1 гигабит и съответно колкото повече машини са в същия този Ethernet сегмент, когато почнат да говорят, заемат този целият гигабит и ни е проблем. За да може да скелнем, правим нещо различно. Използваме рутер, който използва IP адреси, за да може да прехвърлим трафика на други места. Сега, принцип Боян каза да не готивам на сравнение с нещо друго, ама аз обичам си преподавам IP като пощаджия, така че така ще слушате за ваше съжаление. Тук е някакви основни неща. 69-та година е първата IP мрежа, 74-та година имаме вече TCP протокол отгоре, 81-та година се специфицира вече TCP-IP стека, защото се използват двата протокола заедно. Така, доста промени има IP протокола през годините.
Важното това, което трябва да знаете е IPv4 адресите свършват. За толкова години, де сме ги ползвали, няма вече. Няма. Много трудно се намират, скъпи са. Знам, имам към 100 000. Скъпи са. Така, Layer 3, казахме, мрежата е слоеста, намираме се тук вече на Layer 3, минахме през физическия слой с MAC адресите, сега тук да видим пътя как се авторизира в целия интернет. Малко ще бъде странно да имаме Ethernet от тук чак до, примерно, Чикаго. Наистина ще ми е странно. Така, цялото нещо, IP, се дефинира в IETF стандартите, които са Request for Commands. Вече мисля, че ви говорихме за това нещо. Важното нещо е, че те са... IETF има няколко фази. Първото нещо е драфт. Ако е драфт, това означава, че в момента се обсъжда това нещо, като дай да бъде стандартизирано. След това минава на Stage Request for Comments, което странно защо реално дефинира стандартите вече, т.е. след като са го коментирали много хора, т.е. вече като имате едно ръфъца, най-вероятно през драфта са го коментирали супер много хора и всички са стиснали ръцете до някъде, изболи са си очите, ама са стиснали ръцете. И се казва, и това ще бъде начинът, по който ще имплементираме протокола. След това имаме стандарти някакви, по-специфични, които са по-често свързани с дефиниция на протоколи, които ще работят с хардуера, не толкова към операционните системи, към софтуера. След това имаме Best Common Practices. Best Common или Best Current Practices са нещата, които изобщо не са задължителни. Хубаво е да прочетете, обаче ако не сте ги чели, със сигурност в един момент от времето си, в живота си като мрежов администратор, някой ще дойде и ще ви нашлёка канчето и ще ви каже, а ти за BCP 38 не си ли чувал и е крайно време да го имплементираш, за което ще поговорим малко по-нататък, най-вероятно утре, когато споменем да ФЦ 1918. Така, тия числа да ги говоря, не смятайте, че всички знаем всичките ръфъцата на изуст. Просто има някои такива, които са емблематични, които описват много важни неща, към които си препращал много хора и си ги запомнил. Така, самите тези драфтове, РФЦ-та, стандарти и така нататък имат много важно нещо е тук, имат версия, за съжаление сигурно не го виждате, под вершън е тук отдолу, пише има updates, updated by, obsolete, obsoleted by. Тези думички дефинират съответния стандарт, кое RFC друго апдейтва. Не, може да има някакво друго RFC, което апдейтва. Добавя му някаква нова функционалност, която е нямало. Absolute и Absolutes, Absoluted by, казва ни, това тук вече е новото. Не ме гледайте мен. Ако е Absolutes, казва, че ето е този, тук, където съм го споменал, вече не трябва да го гледате, трябва да гледате мене като стандарт. Важно е това нещо да го знаете, защото като търсите из РФЦ-тата, трябва винаги да гледате последното, а не тези, които са апсолитет от нещо или са апдейтет от нещо. Така, РФЦ 791, тя вече не ги знам на изус, дефинира IP протокола и е апдейтнат от РФЦ 1349. Апдейтнат, т.е. добавена е функционалност, Type of Service. След това имаме RFC 792 ICMP протокола. Този протокол го видяхте, ползваме го за пинга. Internet Control Message протокол. Този протокол е дефиниран в 792, обаче е апдейтнат в 950 и още веднъж апдейтнат в 4884. От тази нататък другите RFC-та ще ги споменем като му дойде времето. Как работи IP? Идеята тук е да гарантираме, че знаем само за двете крайни точки. Началото и края. Изобщо не ни интересува посредата какво се случва, изобщо не ни пука посредата какво се случва. Какво имаме предвид? Значи, представете си, че аз съм генерал в някаква армия, не нашата, и решавам, че трябва да се обадя на президента и да му пратя някакво писмо. Слагам си това писмо, викам си пощальончето и му казвам, това писмо трябва да стане, да стигне до президента и ще му го дадеш само в неговите ръце. Не никой друг.
От там нататък, мен не ме интересува това пощалянче откъде ще мине, как ще мине, кога ще мине. Важното е, че аз очаквам това нещо да стигне до там. Освен ако не убият пощалянчето, се очаква моето писмо да стигне до президента. Не така. Сега, за да може това нещо да се случи, ни трябва да сираме. В случая, аз казвам президента, което ми е destination-а, source е генералчето. Генералчето source, destination-а президента. Това ми е адресацията. Имаме и рутинга, може да... след това трябва да разберем откъде да минем. И това с откъде да минем, трябва да го реши всеки един от рутерите. Смънчко за това. IP няма гаранции дали изобщо ще стигне писмото. Пощалянчето не може да гарантира, че ще стигне. Може да го застигне някоя бомба, никакъв шанс не е. Ако изпратим три писма през трима отделни пощалена, не може да се гарантира, че коня на единия няма се спъне и другите двама да стигнат при него. Ако са избрали различни пътища, също е възможно някой от писмата да стигне преди другото и съответно няма да дойдат в правилния ред. IP не гарантира ред. Разбирате? Готиното е, че просто ви казва, ще стигне до там. Това е. Може да се получи, така че не в случая с рутерите и с пощалените, тук вече няма добра аналогия, може да се получи, едно писмо да се получи два пъти, просто защото някой го е преписал по пътя и го е платил същото. Така работят рутерите. За съдържанието изобщо не му пука. Пощалена, че генералчето е бил некадърник и не може да пише, да се оправя президента. Не, това си е негов проблем. Така, адресите, имаме 4 милиарда адреса, от 0 до е това число. Всички хора си мислят, че IP адресите изглеждат така, с тези 4 цифрички. IP адресите изглеждат по-скоро binary 4 милиарда, от 0 до 4 милиарда. Binary, т.е. 0000 1 1 1 1, binary. Тия числа са convenience за нас, тъй като компютрите работят с binary формата 0-1, моят бе се справят с този формат. IP протокол е замислен тези адреси да са 32 бита. Просто. Това е идеята. 32 бита. За нас в десетична бройна система това са. Имаме, тъй като едно такова число не се помни много лесно. Дали да разделите това число с някакви точки, пак не се помни изключително лесно. И второто нещо, нямаме това разделение, за което ще говорим след малко с мрежовите маски. Реално, хората са сетили, дай да ги разделим тия 32 бита на 4, съответно по 8 бита. И затова се наричат тези 4 числа тук октети. Ясно? Първи октет, втори октет, трети октет, четвърти октет. Така, IP протокола дефинира няколко типа адреси. Едно е първо Unicast адреси. Това са адреси, които съществуват на едно място в интернет. Второто нещо е мултикаст адрес. Това е един адрес, при който като стигне даден меседж, този меседж се изпраща на мултипъл адреси зад него. След мъничко ще говорим за това нещо. Имате бродкаст адрес, който е в вашата мрежа, пак след малко ще говорим за мрежата, в вашата мрежа до всички хостове трябва да стигне този меседж. Имате едно още по-интересно нещо, Anycast адрес, за който няма да говорим в този курс. Anycast адресите са IP адреси, които могат да съществуват едновременно на мултипъл места в интернет. Тоест един IP адрес, какъвто и да е, тук нямаме ли IP адрес, нямаме на следващия слайд. Някакъв IP адрес, този IP адрес, примерно 8888, е точно такъв Anycast адрес. Той съществува на една машина тук в София, съществува на друга машина в Букурещ, на трета машина в Франкфурт, на четвърта машина в Лондон и така нататък. Тоест този IP адрес вие винаги достъпвате най-близкият до вас. Това е малко магическото на Anycast. Повечето хора не разбират Anycast и ги е страх. Не. Така. Експериментални класове. Ако някой ви говори за клас Full и за класове в IP, или е много дът, или е много тъп. А може и двете. Така. Не искам да чувам за класове. Да? Не е експериментален, а казах, че е Anycast. Anycast. Тоест няма такова нещо като експериментален. Те експерименталните даже ти от Арин вече си ги взеха, така че... Така... Идеята тук е всяка машина да има IP адрес.
всяка една наша машина в интернет да има IP адрес. В случая тук телефона ми има IP адрес, лаптопа ми има няколко IP адреса, VOC-общо има IP адрес, Юна има IP адрес, Raspberry-то има IP адрес. Всяка една машинка има IP адрес. Една машина може да има повече от един IP адрес, не е никакъв проблем. Една LAN карта може да има повече от един IP адрес, също не е проблем. Една LAN карта може да има повече от един IP адрес от различни мрежи, не е проблем, или от същата мрежа, също не е проблем. Напълно нормално е, IP протокола не му пука, защото идеята е, че това са адресите, не? Endpoint-ите, двете крайни части. Важното е вие какво ще използвате от тази нататък, от тия IP адреси. Така, всеки пакет в IP трябва да съдържа адреса на изпращача и адреса на получателя. Тук обаче има малък трик. Адреса на изпращача, когато използваме DHCP протокола, за който ще говорим по-нататък, е празен. 0000. При простата причина, че той все още няма IP адрес. Не си го знае. Има такива ситуации. Също, destination адреса може да не бъде на една физическа машина, а може да бъде multicast адрес, съответно, или broadcast адрес. Съответно, това е към повече хостове. Така, в IP идеята е, когато стигне до рутера нашия пакет, ние да базираме решението на къде ще го изпратим, базирано на destination. Сега, с малко ще видим хедерите. Важните неща да обясня тук. Имаме си хоста, нашия хост има някакво IP. Тук имаме някакви свичове между хоста и първия рутер. Колкото искаме свичове, няма значение за мен, за обяснението тук. Идеята каква е? Нашия рутер от тази страна знае, че този IP адрес се намира от тази му страна. И базирано на destination решава дали тя да изпрати пакета към втория рутер. Ако IP адреса на хост B се намира от страната, където се намира хост A, рутера ще види, че дестинацията се намира в тази част на мрежата, където е хост A, и ще вземе решението, че няма нужда да изпраща пакета от другата страна. Съответно, обаче ако не е, както е в случая на този слайд, рутера ще види, че дестинацията е нещо, което му се намира от другата страна, в случая от дясно, и ще изпрати пакета нататък. Под изпращане какво визирам? Сещате се, че си говорихме за Ethernet фреймовете, че Ethernet фреймовете реално и копираме по другите портове. При IP ние създаваме нов Ethernet фрейм от другата страна, от дясно, изцяло нов Ethernet фрейм, и този нов Ethernet фрейм в него слагаме вече същата информация от IP пакета, който е дошла от ляво. Ясно? Тоест, нов Ethernet фрейм, обаче копираме същата информация от IP. С малки промени, за които след малко ще говорим. Другия рутер прави същото вземане на решение и така трафика стига до хост B. Така, всеки път, когато си пускате интернет, доставчика трябва да даде няколко неща. Трябва да даде IP адрес. С този IP адрес вие си го слагате на машината. Ама този IP адрес, без следващото нещо, което той ви дава, една мрежова маска, не може да се ползва, защото вие не знаете дали вашия рутер се намира във вашата мрежова маска, която ви е дадена. И тази мрежова маска, сега ще се опитам да обясня какво е. Тоест, ние имаме слайдове малко по-нататък, но вие сте свикнали с това 255.255.255.0. Не е така. Сега, идеята каква е? 255 реално са 8 единици в binary. 255 десетично са 8 единици в binary. Същото нещо, 255, тук 8 единици в binary. Това цялото нещо, виждате, че показва вече 24 единици. Не е така. Тези 24 единици ни определят каква част от IP адреса, която сме получили, е информация за къде се намира дестинацията ми и каква част от IP адреса е реално коя е дестинацията ми. И тъй като повечето хора няма да го разберат така, аз това е веднага аналогията с почтата. Предполагам, че много от вас никога не са пускали физическо писмо, като мен. Но обяснението е просто. Вие си пишете едно писмо и на него пишете кой е изпращача, вашия си адрес, улица, град, пощенски код, наблягам на това нещо, и destination, на който получателя, пак
имена, улица, град, блок, номер на блока, на етажа и така нататък, пощенски код. След това взимате това писмо и го слагате, отивате до почта и го пущате в пощенската кутия. Не е така. Там минава един почтальон, взима го и отива до централната поща на съответния ви град. Ако приемем, че вие сте от Варна и сте от Младост във Варна, вие ще си пуснете вашето писмо в почта в Младост, най-близката ви почта. След това почтальона оттам ще вземе това писмо, ще го закара до централната почта. Защото вижда, че това нещо не е за Варна. Не? Така, там приемаме, че дестинацията му е София. Не, от Варна пращаме писмото към София. Вижда, че дестинацията му не е София, не е Варна, и това трябва да отиде до централната почта. В централната почта, базирано на пощенския код, се сортират абсолютно всички писма. След като са сортирани, кашоните с писмата се разпращат по съответните градове. Съответно, какво се получава? Едно камионче идва, натварват го с кашона с писмата и това камионче фаща магистралката и тръгва към София. Не е така. В София тия писма отиват пак в централна поща, защото това, който е с камиона, няма идея на тия писма за къде са реално. В централна поща София те се сортират отново и отиват към, се разделят по съответните по съответните квартали за съответните пощи. Пак по пощенския код. Значи имате два пощенски кода, предполагам се сещате. Един, който е за самия град, примерно София е 1000. Обаче може да си вземете по-специфичен пощенски код, като например този на пощата в Младост, който е, ако беше 1717, нещо такова. Той е специфичен, той е под 1000. На 1000 всичките са тук, на 2000 са тук. На 9300 е на Добрич, примерно, там има по-малко пощенски клонове, затова само последните две числа от тия 4 се използват, за да дефинирате кой е пощенския клон, в който трябва да отиде това писмо. Съответно, пощенския код е нещо, което се използва в почтата, за да ротирате трафика, нали, откъде да мине това писмо. И накрая, като стигнем до destination почтата, там го фаща един пощальон и идва от вашия блок и го пуща в пощенската кутия за вашия апартамент. Но тук е ясно. Сега нека да как това нещо се предава с IP. Ами, идеята е пак същата. Тъй като едно към едно, защото хората, които са дизайнвали IP, са ползвали поща и са взели едно към едно тази логика на почтата, как това работи. Еми, ето е това тук. Реално, вие имате един адрес, цял адрес, е това целият адрес, който получавате. Не така. Заедно с мрежовата маска, вие знаете коя част, това приемете мрежовата маска за ограничение да ви каже кой е пощенския ви код, коя част от този адрес е пощенския ви код. В случая тук с тези всичките дигнати битове, това означава, че само и тези битове тук са адресите. Съответно, само тези и тук адреси, т.е. от тук ще бъдат от 0 IP адрес до 255 IP адрес, въпреки че се използват физически 254, тези адреси се намират зад същата поща. Това е едно квартала, който вие сте дефинирали. Който има на едно това 254 къщички? Да, в случая този квартал има 254 къщички. Ако искаме да направим квартала по-голям, какво трябва да направим? Ами трябва просто да махнем един бит от тук и когато го махнем, изведнъж ще станат от 254 512. 254-502. Не, 508, да. Така, не мога да смятам. Това казах ви предния път, математиката ме куца. Така, това нещо ще направи така, че да имаме 508 така, къщички. И колкото повече битчета от тук махнем, реално увеличаваме големината на нашия квартал. Окей? Okay? Съответно, в този квартал, какво се получава, когато пратите едно писмо, оставите го в локалната поща, локалният пощальон ще го вземе и ще го закара директно към съответната къщичка. В повечето случаи, даже докато се разхожда пощальона, докато види, че е за същия квартал, просто ще го закара до съответното друго място, ако му е по път. Ако не му е по път, ще го закара до централната, до пощата за вашия квартал и оттам после другия за другата част на квартала и ще го закара. По същия начин идеята е с IP вие да можете да дефинирате колко е часа. 5 минути. Само 5 минути ще задържа.
Идеята тук е да може с тази, с мрежната маска вие да дефинирате кои са IP адресите, до които вие физически имате достъп. Под физически разбирайте, в същия Ethernet сегмент се намирате. Това е идеята на разделението. Да може да кажете къде се намирате. От там нататък, ако не сте в същия Ethernet сегмент, т.е. опитвате се да достъпите IP адрес, който е извън вашия квартал, трябва да отидете до централна поща, не е така? И следващото нещо, което ви дава доставчика ви, вашето ISP, ви дава gateway, default gateway. И това е централната ви поща. За всеки IP адрес, за който вие не знаете как трябва да стигне, примерно до София в случая, вие го изпращате към default gateway и той да се оправя. Вие изобщо там спирате да мислите. Стигне до централна поща, вашето писмо, ако няма 20 лева вътре в него, ще стигне до София. Не. По същия начин работи IP. Ако няма 20 лева, този IP пакет трябва да отиде навънка някъде. Цялото това нещо е разделено иерархично. Следващия път ще сложим слайда, който трябва за иерархията да го видите. Идеята е, че не има 32 бита. И аз как ви казах тук, тия на битове първоначално, тези непрекъснати битове. Важното е тези, всичките първите непрекъснати битове дефинират коя ви е мрежовата маска и вашия квартал. И съответно, вие като кажете тук всичко 0, което е невероятна ситуация да има такова нещо, вие да сте директно свързани с целия интернет, няма такова нещо, казахме, че го няма, но идеята е, че вие разделяте всеки един квартал тук на отделни мрежови маски с IP адрес някое число, мрежовата маска и това нещо вече прави нашата мрежа сега. Ето тук е разделението. Имаме след 16. След 16 какво казва? Това означава, че първите 16 бита са дигнати, това е мрежовата ни маска, което означава, че от тук нататък всичките останали 16 бита може да ги използваме за адреси. Сега, добрите математици ще кажат тук какво беше числото, ама аз като не съм добър математик ще ви кажа ми половината на 4 милиарда. Така, това е идеята. След това тази след 16-ка ние може да разцепим на отделни по-малки кварталчета. Една след 17, която ще бъде половината на тази след 16, и две след 18. Всяка след 18 после може да разцепим на по-малко и на по-малко. Каква е идеята? Ами, това тук е София, това тук е Пловдив, това тук е Бургас. Разбирате ли? Този по-малък град няма нужда от толкова много адреси, няма толкова много къщички, затова му даваме по-малка мрежа. След това следващия, който трябва да вземе, например, вашите ISP-та, нямат след 24, само 254 адреса, те имат доста повече. Обикновено имат от порядъка на 19. Това са колко... Добре, не се сещам колко е, но... 256 колко? След 19 в никакъв случай не е в милиони, защото аз имам няколко. Имам под 100 000 адреса. 8 000, нещо такова беше. Да, 8192 адреса, нещо такова беше. Така, примерно, тая след 19. Та, идеята е, следващия път ще ви обясняваме как се раздават IP адресите. Важното нещо е, вашия доставчик ви дава IP адрес, дава ви мрежова маска и ви дава default gateway. Освен тези, освен тези неща, от мрежовата маска, заедно с вашия IP адрес, вие можете да прецените коя е мрежата, която имате. Тоест, ето виждате сега. Ето ни е мрежовата маска, ето ни го IP адреса в binary формат. Така. И това, което се получава като мрежов адрес е, ето е това тук с последното нещо нулирано. Това как беше сега? End, така, къде написано го имаме и мамка му в слайдовете. Едното е end, другото е XOR. Така, да, ето го имаме го записано. Да. Значи endваме ги за мрежовата маса, за мрежовия адрес, а ги XOR-ваме за broadcast. Съответно, това, което се получава, е, че като енднем този IP адрес, заедно с мрежовата маска, получаваме мрежовия binary адрес, което е тази част.
Защо ни трябва мрежата? Защото базирано на нея рутера ще вземе решение на къде да рутира, на кой интерфейс, до кои адреси има достъп. А пък бродкаста, ето и този адрес, който е това нещо, като сродне, вижте какво се получава, 255, това винаги е последния ви адрес от вашата мрежа. На този адрес вие знаете, че може да изпращате пакет, който да се изпрати до всички къщички в вашия квартал, не, до всички IP адреси. Ясно? Окей. Ако някой му се ходи на бира, да остане да ходим на бира, може студентски, може в Торонто 7.1.